Днес ще ви покажем какво означават всички настройки на екрана на Google Kirin G2 Master, така че останете до края на видеото, за да разберете как може да си персонализирате тротинетката. За да влезем в настройките, натискаме 3 пъти бутона за включване. От настройката P1 сменяме от километри на мили и обратното. За да го настроим, задържаме бутона за включване. От P2 настройваме волтовете. Тази настройка стандартно е на 52, не трябва да се бута, иначе ще объркаме дисплея. P3 е за диаметъра на колелетата. Тази настройка също не трябва да се бута, иначе няма да ви показва правилната скорост. P4 е за броя на магнитите. Тази настройка също не се бута. От 2 до 4 настройките не трябва да се бутат, иначе ще получим някакво объркване. P05, това е круиз контрола. За да го използваме, задържаме бутона за включване на тротинетката и трябва да го цъкнем на 1. Ако е 0, е изключено. P06 е за Kickstart. Дали искаме да използваме Kickstart. Ако е на 0 е изключен, ако е на 1 е включен. Аз предпочитам да ползвам тротинетката с Kickstart. Това е най-новия модел на Google Kirin, така че нямаме настройка P07. Тези, които имат, P07 е за скоростта. P08 е колко бързо искаме тротинетката да заспи. Показва 0005, това означава, че след 5 минути тротинетката ще се изключи сама. Може да го настроим така, че 1 час да не се изключва. PA е от колко километра искаме да започне да се движи тротинетката. Може да го настроим от 1 до 5, като 1 е минимума, а 5 е максимума. PB е силата на спирачките, тази настройка не трябва да се бута. И от PC вече рестартираме километража. Това бяха всички настройки. Ако искате да видите и за другите модели, може да харесате клипа и да се абонирате за канала ни.